Милиони хора от Близкия изток се готвят да мигрират. Бежанската вълна може да е много по-мащабна през пролетта. Това предупреди председателят на Европейския съвет Доналд Туск. Съветът ще заседава днес именно за да търси решение на кризата с бежанците. Там е и премиерът Бойко Борисов. От Брюксел предава Антуанета Николов. Сега е моментът да се мине от думи към дела, призовава Европейската комисия. Брюксел все още очаква разчетите на държавите членки за справедливо преразпределение на тежестта от бежанците. От началото на годината в Съюза са пристигнали повече от 700 000 души, а още няма конкретно изпълнение на поети ангажимент за преразпределението на 160 000 от тях. България споделя позицията помощта да се насочи към местата, където са бежанците. Вижте, дори и с тези квоти се спекулира много и са някои държави взяха по 15, по 20 човека. Това нито е решение на въпроса, то е много палиативно, не носи нито никакъв глобален резултат. Ние сме предложили писмено, казах, на европейските ръководители, как според нас може в дългосрочен план да се реши този проблем. По-добре да плаща Европейския съюз на Турция, за да ги задържа най-близко до своите родни места тези хора, а пък, защото ние така или иначе плащаме за тези, които са в България. От България се очакват експерти, които ще участват в подбора на 2100 бежанци. Те ще бъдат настанени в горещите точки и ще помагат при идентификацията и вземането на пръстови отпечатъци на новопристигналите. За новините на Нова от Брюксел, Антуанета Николова.